Съмнявам се в добрите намерения и на Христо Иванов и на цялата му група, защото ги виждам. Те са хора, които са съгласни с това Борисов да овладее държавата, за да са на власт. Аз не съм съгласен. Никога няма да участвам във властта, ако знам, че до мен седи Борисов, Пеевски и цялата им мафиотска структура, и заради това съм ги напуснал. И заради това правя така, че съм си сложил мишена на челото. В момента ти казваш, отворил съм вратата, аз направо хвърлих бомба в езерото с лайна. Да видят хората какви хора ни управляват. Не, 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 някой, късат се ризи, вие сте предатели на живота ни, но да лагаме застраховка Мария Габриел, която е така, си мечтава да бъде премиер. Борисов се изпира през това вариант, няма да е мнение. А герото за Шенген е много голям шанс, да се малата, да ви обмисли така и друго. Просто морала не е винаги на единствена критерия, който се оценява това. Моето студите, че ще бъдат с него. Тази имена са синхронизирани с посолски. Защото истината е, че цялата схема, която ние направихме, всичките 9 години и интелектуалците са 7 до 10. Това е естествено, ако пуснеш народа, както е структурирано в момента, да се репрезентира право, ние трябва да сме 10% да се създадем с всичко. Е, направихме леко ала-бала през